Е, са едно BMW комби тук имаше оставено и не пише продава се, а пише Фарар Гезухт, търси си шофьор. Нали, което е много тарикатско, защото нали, един вид просто си търси шофьор. Хареса ми. За първ път виждам така табелка. А иначе насекъде, по всички камиони, тук по всички фирми са търсят шофьори и насекъде има табелки Фарар Гезухт. За първ път на лека кола. Виждам това нещо. А, тук една полицейска кола са спрели някакъв и го проверят. Това е тарикат с кола. Не, сега се замислих, като продаваш кола, пишеш, търси си шофьор. Тия ченгета, защо го бех спрели камиона там? Тук пак почуваха с маските. Майя няма да приказвам, защото оня ден бех снимал едно клипче тук с атмосферни пейзажи и YouTube ми изпратиха писмо, че това не отговаряло на истината. И друг път да не правя такива клипчета. Написах им добре. Пак отивам на Стапелкае да остава този контейнер и ще си купа пак едно стекче Сайран. Миналата седмица, ама аз това май не знам дали не го изтрих. Купих си едно стекче Сайран. Само че изтрих повечето клипове от миналата седмица, без да искаме така. Бум! И изтрих. В смисъл, аз ги бех направил на едно, нали, едно клипче беше. И понеже ти останалите ги събрах в едно и да ги изтрия. Тех и съм изтрил и това, където беше голямото с многото клипове от понеделник, вторник, срядата, май от четвъртък имаше. Гледай след като... А, това е момент с много готина плетена рокличка. Какво става са? Е, сега ако пуснеш радиото, всека трета дума е щао, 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 щао. Това Мерцедес дали на електрически? Много интересно. Нищо не пише, по него няма и ауспух. Много интересно. Хич няма да се изненадам, ако е на батерийки такива по волт и половина. Какво снимаш са? Това е Кьолн. Имаме 13 км до... Тук е малко детенце. Седи в това и аз му махнах отстрани, защото ме гледаш.
И аз му махнах и то гледа сърдито такова. А много симпатично момиченце такова, 3-4 годинки мъничко. Много красиво, обаче гледа лошо. От малки ги учи тук да са злобни и такова. Но реки, че има много добри хора и тук. Усмихнати такива, но са редко. Повечето си дебили такива олигофрени. Гледайте са, тук пише камион от камион 50 метра. Аз ако остава 50 метра, веднага ще се напъхат коли вътре. Дупката. Оха, какво снимаш? Така. Е, колко коли долу нафърнани. 100% живее някой българин там или румънец или някой такъв, къде събират от мен букуци. Оха, ай вандата. Това влак много бавно кара, бе. Между другото имаше вагон-ресторант. Изписа... Ей, там бая влакова, той явно на някаква голяма гара тук. Това е Кьон. Там някаква катедрала, виждат се двете кули. Има 50 за камионите, над 7 тона и половина, 50. То пред мен е немец, кара бавно. Явно знае, че... А, току-що ни изпреварва на полицейска кола. Да, те затова карат бавно. А, има и радар, 80 за леките коли, 50 за камионетките. Видя го радара. Чай да свала камерата, защото има вероятност да ме светне, защото леките коли изпреварват. Е го радара тук. Не знам дали тия радари правят разлика между леки коли и примерно камиона, ако мина с 75. Там, защото той радар със сигурност е настроен, примерно снима на над 82-3 км. Ей, от другата страна има такъв сложен. Ето по тази река сме се возили с жена ми. Е, там някакви корабчета има. Сигурно на някой от тех. А, е тук пак радар. Те затова карат тия бавно. Иначе те самите немци на тако. Но тия с камионите. Абе, аз съм намалил до дупка. Това и се чуда, що не говори. Е, сега се сетих, че го намалих отдея, защото ми надуваше главата. И ако ме бех погледнал, че трябва да завия, защото аз очаквам, нали? Тя си ми говори, е, това е готиното на навигацията, че легаш да спиш, той камион си върви сам и това е. Иначе трябва да внимаваш табелки, да гледаш, да такова. Ай ми беше интересно, защото не предупреждава за камерите, а то аз съм намалил звука до край и очаквам да... да ме предупрежда. Добре, че погледнах, че трябва да завия тук. Егате, как няма коли, ако бях във Франция, ще да си мина. Даже в България ще да си мина. А, тук не смея. Жалт ми пилешко сърчицето. Не би случайно някой да се възмути, ама не, тия поне си дядове тука.
тия... Как те видят, че нещо не правиш как трябва, веднага звънят на чингетата. Сега всички имат телефони в тях. Какви готини тараски има тази сграда. Целото блокче е много красиво. Ей, там отгоре пък това тераса на последния етаж. Внимание, предстои камера за превишена скорост. След 300 метра продължете наляво. Добре, бе, наляво, ама. Ей, камерата тук къде се сложили? Смеях да влеза долу, защото... Такова, добре, да, как да обикува са от другата страна? И аз се върна. Защото имаше такова, че е 3,20 висок мост. А като го гледам, това си е много високо. Дръпни се с тази кола. Продължете наляво. Абе имаше... Гишпер 2,80 пиш. Това не е 2,80, това си е високо тук. Да. Това си е 4,50 тук. Защо са сложили така табелка, са обиколи? Имаш 2,80 пише. Предстои камера за превишена скорост. Къде е та камера са? Аха, видяхме. Чай си наметна колана. Случайно ме снима. Иначе карам с 40. Ето и я. Отдай си карам с изключен звук. Минах покрай сумати камери. Много красива сграда. Камера, но не ме предупреди за тази камера. А, тук за някакъв брюк е в дясно. Ама тук бая камиони са стъргали тавана, като гледам. Явно там за някакъв друг мост става въпрос. Спре ли то? Спре, а можеше да мина. И аз можеше да мина. След 300 метра завийте надясно. Кауфланд. Ето тук вече в Кауфланд не мога влезеш с камила. Абе, тук пише 3,40. Е, там на това високото е високо. Как влизат камионите да го зарежат то Кауфланд? Явно може да се влезе.
Оня ден снимах едно клипче, ама той и него съм го изтрил 100%, защото беше в началото на седмицата. Там. Пак отивах на това стапалкае. Ей, едно 123 Мерцедес отзад ни настига. Това е най-страшният Мерцедес. В момента имам такъв. Ама се реставрира. А, това е 126, бе, не е 123. Или е 123, или е 126, не мога го позна. А! 126. Уникален. 280. Паси красотата. Жесток, жесток, жесток. След 50 метра завийте надясно. Преизчисляване на маршрута. Подвете се да влезете в колелото след 2,7 км. Тия и векото ги направиха уникално красиви камиони. Много красиви и са хубави, и са яки. Като почнат по шофърските форуми да ми обясняват и векото италиански камион бил, не знам си какво, няма нищо италианско в ивекото. Ма нищо италианско няма. Така. Ние лесно ще завием, ама дали има къде да спреме. Оня ден. Сега има камион спрял там, където мислех да спра, защото като влеза навътре, аз съм почти сигурен, че разтоварвам контейнера там на другата база. А тук вляза ли, после става тегаво измъкването, а всъщност ще влеза, защото искам да си купя такова, айрон. Я да видя. Ма не, тъпото е, че не, ще обърна я тук, ще спра, защото... Преизчисляване на маршрута. Продължете на дясно, оглавното... Толкова смешна физиономия имаше шофера. И как да завия, като е тук, може да завия, обаче... Тук паркирал, трябваше да влез там в двора на тия да обърна. Как ще завъртам? Продължете надясно по главното шосе. След това завийте наляво. Добре. Така ще направя, моме. Виж какъв послушен мъж. Чехал съм. Карай да, карай да, карай да. Преизчисляване на маршрута. Ай, че някой ще ми спре там на местото, къде съм си го харесал. Аз се обада в офиса да им кажа, че съм тука, защото ако се окаже, че оня ден е така, оставих контейнер и взех пак от тук. Мога ме пратят и на друг терминал да взема, да? Ама вероятността да ми дадат от тук някой контейнер е много голяма. И за целта трябва да ги информирам да им пишат там на спедицията. На Гопът Транс е ора маркет около оставено. Един спрай на местото, къде си бе харесал. И вайло, докато обърнеш, кога си тутка, ти се смеят на обранците.
добре, всъщност е тук. Ще спра, защото тук има знак забранено спирането. Гледам, вътре има някакви ремаркета. Такива контейнеровозни. Аз отивам до офиса. И навръщам от офиса ще си взема едно стекче айранчета. Ай! Вижте какво си купих, едно стекче айранче. Миналата седмица пак си бях взел. Ама не знам дали го качих или го изтрих. Това. Пак отивам, но... А там със сигурност снимах, защото това беше в петък всъщност. Когато... Точно така, бе, в петък. Значи съм го снимал айрана. Защото от петък имаше доста клипчета. Е, тук е чекера в тая будка. Там е офиса. А иначе е това магазина тук за айрана. Сега си взех един стек вода. Имам. Ама за всеки случай да има. Сега имам 3 стека без 2 бутилки. Винаги вода трябва да има много в камиона, защото никога не се знае. И айранчето. Така, идва ли някой там? Не идва. Сега ще трябва да чакаме влака. Дали ще успеем да го изпреварим? Ама не искам да засилвам, защото ще се разглоби камиона тук по тия павет. Ако тако... няма. Те уния камионите, щом седат. Явно са пуснали това. Шранковете или... Ма не! То е с лев мигач камиона. Защо седи? Ай, карай да, карай да! То седеше с лев мигач първия камион и се чуваше на къде фане. Ай, карай да, карай да, карай да, словенец! Карай, че ще тръгне влака! Ах, ви сте застреляни! Не е истина! Седи и се чуди и се мае! Кво става? Добре, че не си откопчах контейнера, защото почти бех убеден, че тук ще е такова. Предишното клипче е как спирам тук на ъгъла, за да ходя маса тоя път. Си взех поне 10 такива бланки, за да не се разхожда всеки път, защото то трябва да ходиш да си вземеш бланка, да я попълниш, с нея да отидеш при чекера и такова. И от чекера отиваш в офиса, гледайте къде в палатките си живеят пичовете тук. Карбовски беше правил предаване за тях. Не за тия точно тук, не. Никъде покрай Париж, в една гора живееха. И... какво ви разпрах? За контейнерите. Ще трябва да минеш през офиса и... И сега съм си взел бланки, предварително вече директно ще попълвам, отивам при чекера, не да се разхожам като куче по два пъти излишно да тако. Оня с зеления камион македонец, гаранция. Чай го изчакам тук, защото няма место за 3 камиона. Тако, а макето... Добре, защо не карам сам макито? Добре, аз ще влезе за тук тогава, защото вече имам место. Зад макито има друг. Гледайте тук какво става са. Добре, словенеца можеше тук да изчака, ама трагна. Вижда, че е малка дупката там. Аз само като го видях как се чуди там на назад, къде
беше спрял. То ония другия отпред го бавеше, да, ама тако. Макито и гледа на другата страна чак. Чай са. Мислех, че ще спрат, щях да ги изпревара. И двамата са много смотани, и то пред него и тоя. Падна ми за полката! Тук трябва да се изчаква, защото... Сега ако дойде камион, там има една дупка, къде мога се шмугне един да влезе. Не, тръгвам и аз пък, каквото сега ви я покажа. А по принцип тия идващите на среща са с предимство, защото тия на паркиралите са от тази страна. Ей, само румънски ремаркета оставени тук. Тук в петък снимах една как тичеше тук и посотиен такава. И ми говори, дай хоме да тренираме. Ма ем, тичи си там, не разбирам немски. Са, его, той вътре е пълно, щом един седи отвън. А, Софийско ремарке, бе. 145 фотовия. Са, един седи там отвън и си разкача контейнера. Така, то спря. Айде да видим къде ще влезеш, словенец. Много сте тъпи и много застреляни. Аз е тук, спирам са. Глед са, то не мога влезе словенец там. Обаче са застреляни много. Айде аз слизам да си разкача контейнера, защото... Защото така. Айде бандата. Оня ден тук, една друга се чепатеше. Това тук се върти от 5 минути. Какво искат тия жени, не знам. Гледа, тук гледа. Хой, а, тичи. Ето тук бех спрал в петък, чаках пак да ми дадат такова контейнер. Сега си гледам тук едно филмче. Си папкам. Много интересно филмче, такива за скокове във времето. Предопределеният ли, как се казваш. Този филм много интересен. Тия... И той, тоя... Тук сте, за да създадете бъдеща история. Не мисля, че мога. И двамата скачат напред машина на времето. Много... Аз много обичам такива филми. Ай, Ванът. Много, много интересно филмче. Като джъмпър, такова. 40 км минах от Кьон до тук. Това са изхода за Неос. Отивам да взема нов контейнер. Един-единствен паркинг имаш. Не, всъщност са... Един паркинг и една бензиностанция. И двете беха пълни, в момента е 3:10 след обед. Паркингите бяха пълни. Аз сега отивам да взема контейнер, кой знае кога ще го взема. Имам 100 км до
адрес утре, къде трябва товара. И то товарането е късно. Тук на Вайбера ми е заявката, ама докато снимам клип, че не мога го отворя, но мисля, че за 10 часа товарен ли беше, за по-късно ли беше. И сега живот и здраве ще го взема контейнера. Къде ще си намеря место за паркиране? А, двама човека са ме питали в коментарите, видях къде е то паркинг. На Национал 57 или 59, там баш преди да се включи в мисло, че единица е там долу. На Пени е такова, складове на Пени. Всъщност той паркинга е на Пени, на складовете, ама аз мисля, че в смисъл не знам да е, може да минава охрана там да гледа кои камиони са за Пени, кои си паркирали, ама аз как спрех, дръпнах пердетата и да се минавали и не е тако. Не е нещо особено паркинг, в смисъл има къде да спреш, иначе там на Тул Национал няма къде да се спре. Аз затова казах, че съм си го запаметил. Имам го тук, некъде, ама сега, докато карам, всъщност, ето ако мога го видите, така, паркинг Кьолн ляво. Его адреса. Не мога да скинам без цайси, за да го диктувам. Това е Ислямска Джамахирия, Шталландия. Едно време по шофърските форуми всички викаха Шталландия на тази територия тук. Пусни в момента. Айван.